имаме двама създава на тема човека в новото време. А дамата сопнато знаете, тропа нервира се, даже проплаква. Заливаме скални потоци от ропот и град от словесна атака. Почакайте, казвам, почакайте, нека, но тя ме прекъсва сърдито. Ах, моля, запрете, аз мраза човека, не струва той ваша защита. Аз четох как някой насякал, насякал съм брат си човека. Измил се на черква, отишъл по дире. Ей, му стана леко. Смутено потръпнах и стана ми тежко, но аз понакуцвам в теория. И рекохте лека без злоба човешки да пробвам с тази история. Тя случката станала в село могила, бащата бил скътал пари. Сина ги подушил, вземал ги на сила и после баща си затрил. Но в месец или в седмица само властта го открива и съд. А в съда те потупват по рамото, а го съждат на смърт. Отвели тогава злодея за усорен, затворили този субект. Обаче в затвора попаднал на хора и станал човек. И станал човек. Той станал човек. И станал човек. Той станал човек. Не знаеш каква е закваса, закваса не знае как е замесен. Но своето участо книга по ясна му останала с някаква песен. И после разправа бре как се обърках и ето дете бе бесило. Не стига ти хлеба, залиташ от пъка и стъпваш по грешно стъгнило. И чакаш така, въртиш се в очите ти ножа. Ех лошо, светът е устроена, може по-иначе може. И чакаш така, въртиш се в очите ти ножа. Ех лошо, светът е устроена, може по-иначе може. Твоята песен запявала бавно и тихо. Пред него живота изплавал чудесен и после заспивал усмихнат. Но в коридора тихо говорят, сете секунда покой. Някой полека вратата отворил, хора за тях часовой. Някой от групата плахо и кухо казал му хайде стани. Гледали хората тъпо и кухо в сивите влажни стени. Онзи в леглото разбрал, че живота е свършен за него и в миг. Скочил избързо по тълчелото и гледал с погледа бик. Но лека по лека човека се сетил, стръхът е без полза, ще мре. И някак душата му станало светло, да тръгнем ли казал добре. Той тръгнал след него, те тръгнали също и чувствали някакъв глад. Войника си казал веднъж да се свърши, заказил си здравата брат. В коридора тихо говорят, мрак се въглите таи. Слезли после на двора, горе вече зората блести. Човека погледнал зората, в която се къпела с брясък звезда. И мислил за своята тежка човешка, жестока безока съдба. Тя моята свърши, ще виста обесен, но белки се свършва с мен. Живота ще дойде по-хубав от песен, по-хубав от пролетен ден. Споменал за песен и нещо се сетил, в очите му пламък цъфтял. Усмихнал се топло широко и светло, отръпнал се после запял. Как мислите, може би тука се крие един истеричен комплекс. Мислете те както си щете, грешите приятели от днес. Човекът и дума след дума, твърдо редил песента. Унези го гледали с поглед безумен, унези го гледали с страх. Дори и затворът треперел позорно и мрака ударил на бек. Усмихта ти чули звездите отгоре и викнали право човек. Нататък е ясно въжето, изкуство през шията, после смъртта. Но та в разкривените в сините устни напирала пак песента. И тука започва развръзката, значи как мисли слушате люди. Тя бедната дама започна да плаче, започна в транс да крещи. Ужасно, ужасно разказвате сякаш като че там сте били. Какъв ти ту ужас толпел човека, това е прекрасно, нали?